Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Никола Шипошки изпраща два въпроса. Първият от които е: какво се случва в модерната Формула 1 с регулациите, които имаме в настоящия момент, без наличието на резервен автомобил, ако станем свидетели на старт като този на Спа през 1998 година, когато една огромна група от автомобили буквално бяха унищожени още след преминаването на завоя Сурс. Ами случва се това, че вероятно наистина няма да ги видим на старта в следващото състезание, което ще започне, когато и да започне то. Просто защото в рамките на час-два няма как екипите да сглобят напълно нови автомобили, за който идея от пилотите. Защото в момента, според правилата, в бокса има едно готово шаси, един готов кокпит, около който трябва да се сглобят всички компоненти, за да стане това един болид, готов за участие. Тоест, ако има подобна ситуация, нали, двата автомобила на един отбор примерно са унищожени, трудно е да си представим, че те дори един могат да върнат в състезанието, сглобявайки напълно нова кола. Просто ще се опитат от това, което е пострадало, да го възстановят по някакъв начин. Ако примерно приемем, че старта бъде отложен с един час, за да се променят съоръженията, примерно да се подобри сигурността, и тогава да станем свидетели на нещо подобно. По принцип вече има ограничения за продължителността на състезанието, за това как може всичко това да бъде обхванато в рамките на няколко часа. Така че, за разлика от преди, не може да се използват наистина резервни шасита. Това може да стане, ако примерно за следващия ден се подготви автомобила, цяла нощ да работят механиците, там да нарушат малко нощния час, но нещо подобно може да бъде направено. Иначе няма как да се случи нещо подобно. Просто правилата са такива, че вече е наложително да не се използва, да не се пренася дори трети автомобил, защото това води до допълнително тегло, разходи и едни идеи за намаляване на така въглеродни отпечатък дори на Формула 1 в света. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.